Здравейте хора, аз съм Апликатор Аз съм Смайта Беги. и днеска ще играем Warcraft. Да. Ще минаваме от вчерашните мисии, защото ни остана много време да играем. Така. И ето тук ни бяха мисиите. Да видим картата къде трябва да ходим. Ето тук, чак. На някаква мисия сигурно, по-различна. Насам да ходим, после... Имаме две мисии. Да. Ай, хубаво на първата. Или пък на втората да. Ние сега сме запътили към... Ние още малко сме на първата и на втората. Да. Не, и тук някъде до тези дървета са. Не. В една дупка ли? Май. Беше в една... Така. Или сигурно отгоре на планината. Яко отгоре на планината. Как ще се качим? Не на планината, спокойно. Ето тук вляво. Да. Може би. Да, тук е. Ай, тук вътре трябва да имаме този. Ай, тези. Малки си. Да. Давай. Трети левел. Да. Те се казват... Както... Сталка. Фелстейка. Нещо такова беше. Така, това да му взема, да го убия, да го чистя. Вай, той нещо ще направи на лъка или това тя магийка, сигурно. Айде да ходим, да бием. Още колко трябва да бием? Още Трима, да. Чакай, ще подгоня и другия. Аре, давай. Аз ще го убия сам. Прасето. О, те са драконите. Малки са. Трети левел. Това не е нищо. Ай, още двама. Още два. Един бе. Да. И да бей, пък аз стигна и тук. Така трябва нещо да копаш, май. То. Керка. Втората мисия е миналата и още. Един. И после трябва да биеме някакви други. Да. И тази сме се свършим. Първо. Сега. И готово. Сега трябва да ходим, че и тук значи ще направим и... Опа, видям се. Значи... Бъгваме. Не. Е така ще направим. И излизаме от тази дупка. Не. Пак. Тук. Това са каналите. И... Опа, блъснах. Какво трябва да правим сега? Ще да убием доз големия. Който е 5 левак. Славичък, Да, и ние ще станем сега, като го убием. Май той си взема кръв. Той взима малкото. Но малко да пара сладка. Той си зелен, бе. Да. Аби сега. Ще познам някаква магия за мен. Вече не си същия си. Оп, и почти И тази ми семената. Да. 100 на 100. И почти че ме уби прасето. Пум. 68 XP. Вай, още малко ни трябваше. Ай, човек, двете мисли да ги продаваш се. Ма трябва да еш тези са канали. И не знам как са и прокопали тия дупки. Лесно. Да, бе. 1 милион кирки са изхабили. Айде сета. Да, ето го изхода. Тук. Чакай. И сега трябва да отидем
Много надалеч. На базата ни, която не е там. По-далече. Ферма на живота далеч. Опа! Все едно от тук до училище. Баш сега стана... Кой левел? Пети. Все едно от ти тук до един пилен. Ай. Кели що зве? Станах левел. Вече пети. Хм. А вече имам друга магика да бягам по лужа. Бей. What? Яка магия? Но яка магия. Мгм. То прасето си бяга и без това бързо. Ма сега бягаш бавничко. Е. Когато ти зареди магията, тя много бавно ти Виж, и той е човек. Трябва да го натисна. Що трябва да го натисна? Чакай, ела тук. Той е втори левел и избързва. Той минава тази мисия, дето. С парсизата. То е нещо подобно на нас. Така, вече мисии са минати. О, Кирка ни дай. Не, аз му дадох кирката. Да. Той ти дай някакъв елексир ли да дай. Всичко ми даде. Да. Ето ти елексир. О, виж, дайте ми такова за хел. Да, хелтинг. Полшанг. Той сега трябва... О, какво е това? Ама сега че мислите. Не бе, не знам бе. Сега ще пети рахове. Да предадеш другата мисия. Там... Чакай, сега аз нямам 3. Толкова ще е готово 3. След 3 минути. 2. 3, 2, 1, старт. Виж го този пак копа. Срачичка копа това. Прави са на големи. Кай трябва да ходим? Не знам. Нагоре трябва ли? Не. Тук е. Друг град. Чакай сега. Тук ще можеш ли да се изкачиш? Не, тук така е дясно. Ага. Да. Отиваме в другия. Отиваш в замъка отиваш. Не, да, не. В замъка? Не, бе. Не. В замъка отиваш и там беше замъка. Май в замъка ли? Както да е, ще видим. Това е много яко. И героя се яка. А ние каква броня имахме? Чакай. 60, 20, такова. 5 левел ми. What? Това 30, 45. Ами бронежетката на кой левел? Ей! Това не е бронизет. Бронь, 60. Кой левел е? Да. Трети. Какво е това тук, бе? Какво? Това тук. Картата? За Селени, това са селени, бе. Виж. Това са селени. Пиши влаги. Вилиджерс. това е Това е село. Да. Вилиджерс. Там не трябва да предадеш. Не. Ей тук. Има вече нови мисии. Чакай, сега аз къде трябва да бъда? Ей там, отдясно. Спи. Вот. Трябва да се връщаш обратно. Не. Това е... какво е? Кораб някакъв. Не. Май трябва да червените да ги убил. Това ще изпише. То за мен падна. Имаш полшанг. Не, чупърт съм се тя. Ей това, чакай. Да, това трябва да... Или пък ей това. Давай. Как ги носят, бе? Едното. Ти са първи левел, слаби. Но те бият. Да, бият бе, колкото ме бият. Ти са много лесни първи левел. Кой не може да ги уби? Айде. Ма тези трябва да ги щупиш. Кой да ги чупе? Не трябва.
Един път. Еде, чего? 7, още 3. Зад тебе имаше още. Не. А тя 7-то. Ей там, не там бе. Ай, на там имаше. Тръгнах. Сега пак ще тръгнат. Ето там. О, не, те после. Едно там носи. Ето там. Ай, дядо. Ето още един там. XP8 ти да. На 2 пъти ги килвам. Килявам ги. Добре, тази ми се мина, че да я предаваш. Не стига. Още да една ми се имаш. А само сега трябва да бия скорпион, май. Не, раци. Да, раците. Раци ли са? Ага. Да. Така, ми жалко. Колко трябва да иш? 5. С 6 лева, бе. What? Значи ще дадат нещо хубаво. Тоест няма много да се. Ате. Ей, Ето дадох ти нещо хубаво. С храна ти дадоха и щипки. Те плуват, бе. Плуват. айде, 3 ги подгоних. Но те та... What? Вземат... Колко животи вземат те? Ще убият. Няма да имам. За тебе. Винаги имам. Още колко трябва? 4. 5. Да, още 4. Още 3. А, ще умра? Не, няма. Трябва малко да го стрелям този. А то с 6 лева. А така, прасенце, помагай. Охла. Ой. Добре. Още 2. Още 3. Предизвикай ги направо. Ей, този ги отдалеч. Ага. Остай на прасето. Ей, там, този го остай на прасето, пък Ама аз ще умра. Виж? Спокойно. Няма да умреш. Така. Още 1. 2. Дай, като убиш този един. Не, този направо го убива и остай на прасето. Бе, на прасето ти е много малко кръв, бе. Е, да бе, виж колко много. Той е 10. Виж, умрем. Няма. Вей, прасето ще умре. Казвам ти. Оф, още не трябва. Мината е. 52 живота. О, хайде, мината. Чакай, бе. Имаше едно друго нещо. Хва. Ето го взел трака. Абе, не трябва. Не. Абе, то са. Ай, там трябва да предаваш. Оф. Айде да го убим. И те ти помагат, бе. Да. Значи да ги предаваш. Но си път как го килвам. Абе, тука. Това. То. Спи. О. Имаш и там. И вече съм левел 6. Вече съм левел 6. Ще ми даде някакъв друг лък. Последен от моя. Нещо друго. Но той е твой И хора, тук ще приключи този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал хареса, нашия канал, ако ви Оставете е харесал, оставете по един коментар. това беше всичко. Чао! Чао!